От години корпоративните медии, праведните политици, правилните фондации и други цинични ценители на цензурата се състезават да обвиняват критичните хора в конспирации, ксенофобия и създаване на условия за екстремизъм и антидемократични действия. Ала след всеки следващ опит за покушение срещу Доналд Тръмп, както и след тези срещу словашкия премиер Робърт Фицо и срещу американския републиканец Стив Скалис, нормалният човек остава с впечатлението, че май е точно обратното. Нормалният човек с неизпържен мозък и свободни сетива, разбира се. Класическата фраза «крадецът вика, дръжте крадецът» веднага изплува като асоциация, когато фанатиците решат да нарекат вас лунатици. Когато пропагандистите и лъжците се преоблекат като факт-чекари, все едно са на своето любимо драг кралица представление и няма търпение да гледат брадата и мустаката и мъже в рокли жертиери. Преди дни властите в САЩ изненадващо публикуваха писмо, за което твърдят, че е писано от Райан Рут, проукраинския антитръмп екстремист-активист, който причакваше с автомат бившия американски президент и настоящ кандидат за изборите през ноември, прикрил се в храстите пред неговия голф клуб в щата Флорида. В писмото Рут предлага награда от $150,000 за всеки, който може да довърши работата. Странно е, че разследващите публикуваха това нещо толкова бързо. Често при такива случаи или бавят доказателствата с месеци, или изобщо не ги предлагат на публиката. Но сега решиха да разпространят тази де-факто агитация и кървава оферта, броени седмици преди изборите през ноември и след два сериозни опита за покушение срещу Тръмп. Припомняме, че властите в САЩ криха с месеци манифеста на идентифициращата се като транс терористка Одри Хейл, с ново прогресивно име Ейден Хейл, след като тя откри огън по деца в християнско училище в Нашвил, щата Тенеси. После властите и медиите, меко казано, не бързаха с информацията за още няколко такива случаи на стрелци, идентифициращи се като трансджендър. Тогава нещата не се връзваха с пропагандата, с разказа. Да не говорим за историческите провали около скандалните разкрития в лаптопа на сина на Джо Байден, Хънтър Байден. Лаптопът от Ада, както го нарекоха, за който десетки бивши служители на трибуквените агенции за сигурност на американската държава публично излъгаха, че е бил продукт на руска дезинформация. И то излъгаха в навечерието на тогавашните президентски избори от 2020 година. Излъгаха и не понесоха никаква отговорност. Ей така, все едно не се е случвало. Та сега, изненадващо, този Тромов и според мнозина дискредитиран апарат скоростно публикува писмо, в което екстремния проукраински антитръмп активист Райан Рут предлага пари за главата на кандидат за президент на САЩ. Това съвпада с невменяеми репортажи, в които сякаш се прокрадват внушения, че Рут е прав за опасността от Тръмп. В крайна сметка, корпоративните издания и очевидно изплискалия активист с цветна коса и лодежки поглед са на една страница по отношение на своето мнение за това, че да, Доналд Тръмп представлява екзистенциална заплаха за демокрацията. И в същото време, докато се случва всичко това, медии продължават да прокарват опорната точка, че мотивите на атентатора все още не са ясни. Гениално! А въпросният Райан Рут се оказа добре познат не само на органите на реда, но и на мейнстрим медиите. Вече е ясно, че през последните две години той е давал редица интервюта на световни издания. Снимал се е в пропаганден проукраински клип. Една публична фигура с гражданска позиция. Публична личност с позиция, както се казва. Абсолютно гражданско общество. А пък предишният извършител на опит за покушение срещу Доналд Тръмп, Томас Матю Крукс. Нали не сте го забравили? И това беше преди броени седмици, но медиите се стараят това да изчезне от колективната памет. Та той се беше снимал в клип на транснационалния инвестиционен бегемот BlackRock. Много интересно, много интересно. А пък мъжът, който откри огън по словашки премиер Робърт Фицо, той се оказа публична фигура, писател, типичен демократичен псевдоинтелектуалец с радикални проукраински възгледи. Точно този профил изглежда болезнено познат. Тук в България също. Така че дръжте подобни типажи и персонажи на дистанция от огнестрелните оръжия. Всеки човек трябва да е свободен и да може сам да избере да заеме страната на Украйна. Или друга позиция. И да я защитава с аргументи.
Но тук става въпрос за нещо друго. Изисква се особена системна, медийна и институционална патология за произвеждането на изпържени мозъци на два различни континента, които в рамките на няколко месеца решават да елиминират различни водещи политици в името на една и съща кауза. Тук нещо определено не е наред. Няма нужда от завуалирани и сложни конспирации и заговори, за да го усетим. И да се сетим за друг антитръмп активист, който откри огън по консервативни политици от Републиканската партия и рани тежко конгресмена Стив Скалис преди време. Да, той също беше класически типичен представител на праведната прослойка. Изглежда има някаква мутация в матрицата за произвеждане на гражданско общество. Бък в молекулата на демократичните среди. Диспропорционално тази система синтезира психопати, изкушени от политическите покушения. И в същото време се разгръща кампания за дехуманизация и демонизация на всеки, който критикува точно тази система. Колко удобно и колко уродливо в същото време. Образно казано, цивилизационните подпълвачи насочват пламъците към поредната катедрала, но насъскват репресивните органи срещу някой, който е пресякал неправилно, например. Хайде вече да издърпаме ухото на мутиралото факт-чекващо експертище и да си го кажем както е. Именно настоящите продуценти на прогрес и демиурзи на демократичен дневен ред са отговорни за налагането на непоносимост към различната и критична към тях позиция. Нещо повече, точно те са готови да залепят на гърба ви огромна, мазна и тлъста мишена, ако решите да проявите здрав разум и да не се съгласите с някоя от техните модерни догми. Било то масова и безконтролна миграция от драстично различни култури, било то пълното отричане на базова биология тематика, или пък налагане на тоталитарни мерки и репресивни регулации, или провеждането на икономически жертвоприношения пред ултара на вятърните мелници и слънчевите тотеми, или най-вече в името на интереса на новите спонсори и донори, разбира се. Нищо против всички ефективни източници на евтина енергия. Тъкмо обратното, но вече би трябвало да е болезнено ясно, че в една цивилизация никога не трябва да се смесват корупционните бизнес интереси с квазирелигиозните сектантско-месиански пориви за спасяване на планетата и с политиките, които засягат пряко живота на всеки от нас и които са свързани с националната сигурност на всяка отделна държава. Та в този смисъл всяка крайност на административния режим усетил себе си като една хуманитарна империя на социалното инженерство. Всяка крайност на този режим веднага влиза като норма, а всяка опозиция се третира като, да, екзистенциална заплаха за нашата любима демокрация. Разбира се, тук ключови думи като демокрация, прогрес, права, те представляват просто декор и грим за древното, неотолимо и неизкоренимо желание да властваш, контролираш и мачкаш. Но какво става, когато тази възпроизвеждаща се машина за обществена организация се зарази с вируса на съзнанието, както казва Илон Мъск? Какво става, когато софтуерът се повреди? Става така, че някакви вманячени слуги и ботове на режима решават да елиминират всичко, което им е било системно и периодично посочвано като заплаха. Защото се оказва, че може да огъваш реалността само до един момент, преди да пречупиш клетите психики, захранени с корпоративна, колосална и капитална дезинформация. А може би точно това е целта.